кое е общото между гимназистите от Националната гимназия по хуманитарни науки и изкуства Константин Преславски и мълчуганите от детските градини в Варна? Ще научим от Маргарита Крумова, която е преподавател в Националната гимназия, и от ученичките Ивана Неткова, която е 8-ми клас, и Ния Козлева, която пък е 7-ми клас. Добро утро! Добро утро! Ами да започнем с това, кое е общото между гимназистите, между мълчуганите в детските градини, вие като все още пораснали деца, малко по-пораснали от тях? Ами ние сме, може би, на границата, но аз възприемам себе си като дете, пазя детското в себе си и се опитвам като Питър Пан да си остана в Неверленд. Защото, може би, детските години са едни от най-забавните в живота ти, пълни с безгрижи, нямаш никакви задължения, докато вече като гимназист. Много имаш да учиш, много домашни, много работи, малко по... стресираш живота. Стресираш живота ти, Ния? Ами, аз също се вълнувам още от детските неща. Интересуват ме приказките, мечтите. Искам да си остана дете, да запазя детското в себе си, да... Така е, наистина. Всички искат да запазят детското в себе си, макар че някои деца пък искат да пораснат. Вие не сте от тях, май. Добре. Госпожо Крумова, вие какви са общите черти между гимназистите и мълчуганите? Ами аз мисля, че общото е интереса към фантазното, към красивото, което най-лесно откриваме в приказките. Всеки възрастен сигурно също обича приказки и може би това е най-детската черта, която запазваме у себе си. В този смисъл и нашите гимназисти и мълчуганите от детските градини обичат приказки и ние се постарахме с тях да създадем такива приказки, които да харесат на мълчуганите в детските градини. Да, всъщност да кажем каква е инициативата. Тя е, вие четете приказки на деца от детските градини. Вече една среща е минала. Така, предстоят и други срещи. В момента се провежда в детска градина Крилатко, утре отново. Надяваме се да осъществим връзка и с ръководството на други детски градини във Варна, за да може да представим нашите авторски книжки, които децата от профил хуманитарен в Национална гимназия за хуманитарни науки и изкуства създадоха, и седмокласниците и осмокласниците написаха приказки в часовете по фолклор и митология. Обобщихме тези приказки в тези книжки, които се виждат, и сега бихме искали те да намерят своята публика. А най-добрата публика са децата. Вие сте автори на приказките, както стана ясно. Вие те първо ще ги четете пред децата, но да ни кажете повече за вашите приказки. За какво пишете? Моята приказка може би е вдъхновена от любимата ми детска история за Снежанка, защото там основният символ, мога да кажа, че е ябълката. Както и в моята приказка, тя присъства доста, нали, доста важно място заема. Но тук в моята приказка се използва за добро, не за отравяне, но това, с това я свързах, с такова желание да я написах, да напиша подобна история като любимата ми детска. Тоест е нещо подобно, само че ябълката е добър символ. Ами ябълката служи за спасение на царя. А не за... Да, добре, разбрахте ти. Моята мечта малко или много е свързана... Моята приказка малко или много е свързана истинската ми мечта, тъй като ние трябваше да открием първо нашите истински мечти, за да може да създадем приказки, които да се харесат и които да са излезли от нас и да са реални, да са истински, да присъства фантазния свят, но да разкажем нашите мечти. И тя е за едно момиче, което пътува, което иска да спаси, да помогне, да приключенства. Тя е сбор от няколко желания, които се превръщат в една мечта. Тоест ти искаш да пътуваш като пораснеш, може би? Да, но не само. Какви са ти мечтите? Да успея да обиколя света, може би, да... Всички тези неща. Да. Добре, ти, какви са ти твоите мечти? Ами, моята мечта всъщност, аз се опитвам да осъществя. Мечтата ми е да стана актриса още от малка и... Мога да кажа, че, нали, се стремя да я осъществя, да ходя на
уроци по актьорско майсторство от предучилищна възраст и се надявам да стане реалност мечтата ми. И пожелаваме ти успех. Някой ден, като станеш голяма актриса, пак да дойдеш в студиото, да не забравиш. Добре. Между другото, да се върнем пак на вашите приказки. По принцип има поука в всяка приказка. Каква е поуката в вашите приказки? В моята приказка, в края, една вещица се опитва... Една, всъщност, красива мома на външен вид се опитва обаче да... Обаче е вещица, нали? Да, обаче е вещица. Се опитва да изкуши момъка да й даде тази вълшебна ябълка, която той носи за царя. Обаче, нали, той не казва да на вещицата, не й дава ябълката. И в този момент тя се превръща в... Нали, разкрива истинското си лице. И пулката в моята приказка е не седи книгата по корицата, защото тя може да се окаже вещица в крайна сметка. Добре, при теб. Пулката в моята приказка е, че трябва да следваш мечтите си, за да вървиш напред и в реалния живот. Да се движиш само напред и да следваш целите си. Много хубави пулки имате. Какво ви дава обучението по фолклор и митология в Националната гимназия? Училището дава възможност на много деца да разкрият творческия си потенциал. Много училища не предлагат тази възможност. Аз съм много щастлива, че влязах в това училище. Обучението по фолклор и митология ни дава възможност да станем майстори на словото, да се докоснем до българския фолклор и да го представим като... Не, да го представим като, нали... Той да е част от нас, да стане част от нашия живот. На мен обучението по фолклор и митология ми дава реален шанс да използвам уменията си, които съм научила в часовете по литература, по български език, да ги комбинирам, да се науча да работя в екип, да създавам и още много неща. То ме обучава в практика, в реален... Много да го запазите това желание за учение и за писане, между другото. Това е страхотна възможност наистина за тях, госпожо Крумова, да представят своите приказки. Да кажем, как мина първата инициатива и всъщност откъде се роди идеята те да посещават детските градини? Идеята се роди съвсем спонтанно, точно в контекста на нашето желание да споделим това, което децата направиха, защото... Самата идея за създаване на книжка с приказки някак постепенно вървеше във времето. Първо те получават тази задача като наистина част от обучението в часовете по фолклор и митология. Интересът обаче, който провокира тази задача, подсказа и на мен и на колегата Николова, че трябва да дадем възможност на учениците да разгърнат този потенциал и да го представят на другите. И именно децата в градините са най-добрите слушатели. Това е мястото, където това, което те са написали, пък от гимназистите са написали, може да бъде споделено и представено, защото за тях ще предизвика най-голям интерес. Може би хубаво би било да посетим и други места, където са събрани деца. Например, една такава възможност са някои от детските отделения на болниците. Може би ще успеем да донесем малко радост на децата, когато ги срещнем с красотата, доброто в приказките, които са написали нашите ученици. Детските отделения, да. В децата с увреждане на такива места? Да, също, разбира се, и в децата с увреждания, в домовете за изоставени деца, нали, да, всички тези места, където много са възможностите и се надявам постепенно да ги реализираме, нали, да не останем само в тези рамки, в които в момента се разполагаме. В детската градина Чайка е било първото, да, четене. Там как премина при изключителен интерес, да знахме, че е било четенето? Да, наистина премина при много голям интерес. Децата бяха искрено заинтригувани от приказките на големите. И може би самия факт, че възрастта е сравнително по-близка, те се оказаха добри слушатели. А пък нашите ученици бяха добри читатели на собствените си приказки. Представиха ги артистично, свободно. Така имаше наистина забава в тези срещи. Те не бяха
строго официални, рамкирани и това провокира вероятно интереса на децата. Чувам сега, че там също са пожелали да напишат своите приказки. А това е чудесно, когато едно добро начинание намери последователи и дори сред по-малките. Няма нищо лошо в това на децата да бъде давана възможност. Понякога те се нуждаят от повече помощ, но затова сме възрастните да оказваме тази помощ или да записваме, или да направляваме, да редактираме дори понякога, защото и процесът на създаването на приказките не беше много лек и кратък. Той премина през няколко месеца сериозна работа, написане, на редактиране, на дооформяне, избистрене на идеите, за да се получи в крайна сметка това, което днес имаме възможност резултат да представим. Да. Да, между другото, може би да дигнем на камерата да ги видим. Това са книжките, които с тези книжки четете вие пред децата. Между другото, вие не сте чели, както казахме още, на децата в детските градини. Вълнувате ли се от предстоящото събитие? Ами да, много се вълнувам, защото децата са най-близко до приказното. Те държат приказното най-много в тяхните сърца, защото това са децата в най-ранна възраст. Истинските деца, мога да кажа. Така е, наистина. А сега, като слушахте госпожа Крумова как обяснява, как са се радвали децата на приказките, какви чувства минават през главите ви, когато утре ще... Всъщност ти утре, нали? Да, аз утре. Ще четеш дата и... Ами, на нас лично и моите съученици ми споменаха колко добре са се сработили с децата, колко са им харесали, колко са се спутили, слушали са приказките. И също се вълнувам, защото ми е интересно дали аз ще успея така да ги зарадвам, да им повлияя. И да им задържиш вниманието. Вниманието, да. Да. Това е най-голямото. Това е най-голямото предизвикателство, да се задържи вниманието на малките. По принцип, винаги се казва, че за да пишеш хубаво, трябва да четеш много. А вие обичате ли да четете? Да, обожавам да чета. Цяло лято чета. Може би не чета книгите, които госпожа Крумова ни е дала от списъка, но пък чета странична... Няма да я казвам. Аз не чух. Чета странична литература, която наистина ме завладява, която е, нали, написана за моята възраст. Любимите ми автори са Вероника Рот и Джон Грин. И Джон Грин. Да, обожавам Джон Грин. Добре, а на теб? Аз съм много подобна на Ивана, също много обичам да чета, но основно, да, странична чуждоезикова литература. Също така обичам Стефани Майер, Вероника Рот. Да. Все такива автори. Да. Какво мислите между другото? Това не е лошо, по принцип. Никак не е лошо, даже аз се радвам на това, което чувам. Най-малко и мога да бъда огорчена, защото важно е да се чете, важно е да има интерес към книгата и към четенето, защото това е смисъл и на нашата работа по литература, да формираме вкус и желание за четене. Това, че не е четена задължителната литература, е по-малката беда, но това, че те четат други автори, много се личи в нашите приказки, защото те не са съвсем класически образец на приказката. В много от тях има смесване на жанровите модели, точно с фентази романите, защото те са проекция на това, което децата разбират, чувстват, това, което им е близко. И може би това е интересното и това е истинското богатство на нашите приказки. Да. Че те надграждат един модел, с който те са запознати в часовете по фолклор и митология и много съвременяват този модел. Това, между другото, поставя един друг въпрос, дали тази задължителна литература за четене трябва да има? Ами, труден е въпросът. В момента наистина ми е... Така трудно да дам категоричен отговор. Да, може би в друга тема за по-голям разговор. Стига да има провокация, нали, няма значение какво ще се чете, макар че учебното съдържание предполага познаване на някакъв определен текст. И в този смисъл пък вече става задължително да се познава и този задължителен текст. Но всяко нещо, което е по задължение, винаги натежава. Винаги, да. Да, така че... По-важното е да четат. По-важното е да четат, каквото и да е то, въпреки че вие четете хубави книги, поне според мен. Добре, инициативата продължава, казахме.
днес и утре. След това има ли някакви предвидени дати или все още няма? Все още сме в процес на оговорка, на срещи, уточняване. Надявам се, че ще имаме възможност да представим и на други места нашите приказки. Добре, аз ви пожелавам успех в това начинание, успехи на вас, да продължавате да четете книги, то хубави книги. И разбира се, успех в четенето пред децата, защото, както казахме, най-трудно е да им задържите вниманието. Първата група успя, нали? Да, справиха се чудесно. И вие ще се справите. Благодаря ви още веднъж за това гостуване. Пак ви очаквам в студиото, когато има повод. Ние ви благодарим. Надявам се и с други новини от нашата гимназия. Само положителни. Да, естествено.